Оф, и здравейте, приятели, аз съм Беги с вас, Пит Кюбер и днес ще играем на Мадфуд. Мадфуд, тук до мен е Ивчо, ще има на него канал до описанието. За първи път заради мене играе тази игра. Да, защото аз и спечелих някакво. Нещо тук да формация, не ми трябва, защото аз... Първи ще се пади. Дебройни? Не ми дебройни. Аз не искам да игра това. Искам да видя пакове хора имам. О! Имаме някакъв пак. Спечелих някакъв... Гакро. Гапко. Гакпо. И някакви табанари. Имам още. Това са безплатни и те на 4. Швейцария и Борусенър. Мога ги изпълняваш за квестове, виж. Чакай. Ако получиш германец, който е 79+, ще ти даде пак. Ето хубав. Спешъл. Ето аз ги... А не! Хора, сега има 6 секунди и ще отворим някакъв спешъл пак. Сева? Да. Ще ти продам няколко карти. Може. Норвегия. Бериш. Добре. Излеза малко това. Цъкни и цъкни. Чакай. Като ги цъкнеш, цъкни тук. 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 Сега дай надолу. Цъкни на трейдинг. Трябва да се въведеш и нещата. Ако цъкнах тим логин ин, за ти иска по-малко неща. А, само имейл и първо. Балюди, балюди. You can the Mudfoot 21 аккаунт. Трябвам аккаунт в Mudfoot 21. Оф, няма значение. Я пак го цъкни. Въведи си ги, аз не те гляма. Не, то не може, пак ми ви пише. Павел ли си? Сега ще ги напиша. Хора, написах ги и виж. Може би трябва да си гъпнеш, не знам. Трябва да си напишеш име. Да! Ето хора, може да, ако искате да ми пишете нещо, на светлинцата на Gmail и там нататък. Сиган up. И какво стана? Не, чакай, ще да зареди. О! Ето! Ето, не! Чакай да ти видя името! Беги са 190. Чакай. Ще мога, че продам карти. Искам Роналдо. Ма, не знам дали имам повторка, ако го имам, не. Продам. Както искаш. Фиор Баюзър нем, чакай. Бога са възмасено. Така. 190. Не знам дали го чувате invite. Хора. Pending invite. Така. Че ти го цъкна. Цъкни сега тук, на Recent Play-ът, Favorites, Invite, трябва да ми излезе, ето го, Pending Invites, е при мен е тъй, Accept Invite, и би трябвало, ето, да. Да, аз мога ти дам някоя мамойца. Така. Лехи. Чакай. То го приемам. Добър. Много добър. Ето и този. О, да. Кое друго ще ми дадеш? Мисля нещо хубаво да ти дам. Ибрахимович, ако имаш. Ибрахимович искаш? Да. Чакай, само го наверя. Ще е по-надолу. Златан Ибрахимович. Ето го и него. Това ли е всичко, което искаш? Да, сега ще ти дам нещо. Ако имам, мога. Нямаш пак. Просто задръж, не ми дай нищо. Къде? Тука? Тук? Да, задръж. Тъкни Accept. Не мога. Задръж. Тъкни Accept. Готов си. Благодаря. Хора, вече имам... My card. Ето е, ги най-добрите. Thanks. Да, еги. Искаш ли още да ти дам? Не. Не, дай още мулата, маничко. Добре. Не на рандом. Искам само да си отворя пакове. Някакви. Добре, мога ти дам и пакове, ако искаш. Що ли? Пакове. Аз ще дам пакове, аз съм много тъп. Значи върви пак на трейдинг. Няма смисъл. Така. На Recent Player. Тук. Invite. Той сега в момента ми цъка хора.
Пензинкин. Имаш ли Пеле? Да. Обаче не мога да ти го дам, нямам повторка на него. А Марадона? Нямам го и него на повторка. Ще ти дам... Стоичко. Стоичко. Чай да видя паковици. Пак искам, ако имаш спешъл. Или добър. Ей така. Оф, те с Лиси Мафия. Оф, не тоя. Е така. Ада. И искаш ли да ти дам и 80+. Както искаш. Да, може. Давам ти 580+, защото нямам толкова много. Задържай. Опа. Задържай тук, от тук. Така, а се... Ма чакай. Но аз не съм си взел всички. А, те директно. Окей. Сайенси... Отваря какове и отваря всичко, което имаш и искаш. Ой, да, вече имам хора. Пакс. Уууу! Сейф пакс. Голд. Я да ги видим тея. Сърбин. Тадич. Добре, 84, не е зле. Цъкаш на него и след това цъкаш тук да. Долу. Open more. И това е другият 80. А Марокко. Зиш. Добре. И тук още е някакви мод. Да видим този, Испания. Сием. О, Вилареал. Май беше това отбор. Да. И... О! Аз си мислих, че е Суарес. И аз за момент това си помислих, но... Германец? Плюс 79 рейта. Химас. И май тук Педри. Изпълних... Имаш Педри. Да. Май изпълних някаква мисия тук. Не, то трябва да го изпълниш в онова. Отвори си тия го от мегапакетите. Франция. Тотнам. Оооо, Урис. 87, вратаря. Окей. И последно Бразилия. 7. Евросен? Алан. Добре. Трябва да гледаш и рейта е важен. Да, знаеш. Да, добре. Помогнахме света с колко мога. И ти ли снимаш? Не. Мога... Аз тук какви карти имам? Знаеш какво, аз почвам. Я са... Да са трейдня? Не, чакай. Че... И здравейте хора, как сте, какво правите? Тук със Светло сега записваме един клип, трябва да продължаваме. Здравейте! Аз вече съм почнал. Ей, аз пускам и камерката. Не знам що. Аз не мога. Аз мога. Вече имам... Тук цъкваме Madfoot от доста време всъщност. А то как може си печелиш неща? С драфтове? Да, има и други начини, обаче те са по-сложни. Знаете ли, попремесвам си камерата, за да мога да цъкна ресет драфт. Нека видим джуамата и горецка. Мацията 4-3-3. Урис, Навас. Урис или Навас? Урис или Навас? Навас. Кимик Тимов да сизън 97, това е икална карта. А, Делай. Болта. Ромеро. Това може да вземе Роналдо, защото просто ми тя е някакъв фолдер. Руберт Диас. Той има ли някой сторейтнат? Как няма. Максимум е 99. Да. Добре. Мората. Значи ще взема. Само защото я обичам Украина, ще взема това. Леванговскито. О, Роналдо или Левандовски. Роналдо или Левандовски? А? Роналдо или Левандовски? Кам ли че е по седна дни? Аляба. Рейднат. Аляба. Дейвид. Значи в защитата ще сме... Не. Не, брат. Няма как. Нямаха хора как да изпусти Пепе. Този избор. Лукако. Не ги видях другите. Сега много тежко се прецакаха. Де Йонг Бушхан. Бате, аз имам двама украинеца. Суарес? Тука пак са... Суарес или Имобиле? Суарес или Имобиле? Ти си избери бе сега. То са 90. Стърлинг. Ес имахме шанс да го вземем. Нека видим защита. О, Хари Кейн, много ясно. Шит. Хеди гоу. Хектор Берлинзиан. Да, да има връзка поне зелена. Хика. Райс. Я те отиваш. Крос. Робъртсън. Ливърпул, само Ливърпул. Не, само Реал. Лапорте.
Варан, Силва. Един от най-великите футболисти. Варан. Кости се падна. Бекъм. 8-9. Нищо. Александър Арнолд. И вратарят ми е вратар Мале Куртуа, Буфон, Донарума, Хандан... Куртуа. Куртуа, мисля. Ами нищо не ми се свързва между другото. Тук ми трябва французин. О, не! Тук няма как. Или белгиец? Всъщност е доста наиства. Няма как. Някой от Италия. Хора, много зле се получават нещата. Само единствено, защото нямам... Робъртсън е от Шотландия! О, ес! Нямам повече от... О, Роналдо си го слагам... Десен бек. Остранс. Ако имам някой защита, който да е... Не, Варан си е добре така. Просто това ще ми дигна горе. О, Рашфорд, братле! Шави! Бадяк! Шави! Аз трябва да гледам и отборите, бе, брат. А ти сега ли се сети, бе? Имах един англичанин тук. Кейн. Бате, аз сложих Хари Кейн на защитник. Защо? Не знам. Оле, колко ми е това много отвратително. 64 че мири 3. Значи, те се свързват те... Англия. И просто ще се молим... Ай, да успях! Човек, толкова лесно е било. Англия, нямам друг. Той има просто зелена с Роналдо. Слоим така. Много искам да използвам 9-6 де броено, но мисля, че в такава ситуация няма... Вратарят трябва... Аз нямам вратари, братле. Само Куртуа, който не се връзва много. Александър Арнолд, нали е защита? Да, що питаш? Не ми, защото правя драфт. Ти пиша позициите, бе. А ти не разбираш, ме. Не. Хора, мисля, че един смея на жен ще... Или с... Значи да, с... Бекъм, хора, бекъм. Това е. Това е, хора. Няма просто по-друг начин как да накарам изобщо някак да броя на да влезе. Нава се от Северна Корея. Да. Нава се от Северна Корея. Да. Те как са му дали да излезе от държавата, бе, Луд? Не ти. Ако Северна, бе? Еми, тота я пише. Тота я пише от Северна Корея. Хора, вижте, да знаме къде тук. Дали това е Северна Корея? Това не е Северна Корея, бе. Това да не... Това не е Северна Корея. Оф, да. Това е някакво друго. Нямам идея кое. Хора, цъкаме турнамента за парички, защото йок пара е положението. Пепе е защитник ли? Да. Yes. Вместо да, Варан го слагам. Опа, така директно. Yes. О, това е отвратително във врат. Айде в скобата! Усма Роналдо! С асистенция от Роналдо! Тук мисля, че ми... Браво, бяла ба! Велик си, човек! Не, мисля, че тук... Да, тук вече нямаш как да го спра. След това, което направиха те... Те имат пред това уникални защитници, уникални нападатели, уникални месичко. Имам ли? Роналдо отново с асистенция от Шави успява да се добере до вратата и да вкара. Мач сега, дами и господа, няма как да се измъкнем от тази ситуация и гол! Отново от противниците. Кеси. С жълт картон. Дефинваме. Пак Шави много ясно. Кой друг да е освен Шави? Дефинс от Шави. Като той почва да напада, дами и господа. Пада ли ще го? Не, Роналдо губи топката, за жалост, но отново нападение. Да видим. И гол от Силва с асистенция отново от Сон, обаче отново отиват на зле нещата. На мен е при да. Много зле. Направил Лео. Отново атака от... Роналдо сам успява да вкара. Бате, няма значение, 65 ми е това, отвратително сигурно. Какво направиш сам? Ти за първ път играеш играта. Игра срещу Арсенал в момента. В момента игра срещу Арсенал, матч старт. За жалост, Роналдо да беше изкаран. Дефенд.
дам. Рашфорд, бързо. Добре, се изкарва в предни позиции, дами и господа. Но не можа да успее да се средоточи във времето, в което имаше и да вкара. Наминахме нещо по обективите на Бруно Фернандеш. О, имаме уникати пакове. Ере, цъкай! Нека да ги видим. Гол супер пакът. Вкара, е, Арсенал, как ми вкара Арсенал, бе, брат? По-скоро, Оренте. Арсенал ми вкара. Специал пак, да видим, да видим. Нещо ура, мисля, че това е Адидас карта? Не бе, оф, Габриел, трябваш. Не, не е Адидас карта. И е сейф. О, фуфана, много ясно е. И 8, 7, 9, но моля се. О, не, това е отвратително. Не, брат. Зим ти имах да си издана. Колко вече имам? Е, как ми вкараха, бе, брат? Аз не знам как се играта. 26 тимове в флипин сезона. Продължавам следващия драв хора. Направо съм пърнали към него. Дай, Роналдо! Колко е странно, като двамата говорим в различни клипове. Да. И не вкарах. Е, аз загубих. Пак ти да пари. Взимаме Кевин Де Бройне. Аз Де Бройне го служих на... Много ясно, че тук ще вземем. Ууу, това е яко. Нака вим сейф пакс. Имам някакви пакове. 80+. 70+, ще пенува още. Белгия. Атлетико Мадрид. Караско. Караско не е лош. Кимпембе. И да ми Хендерсън. Майско Кимпембе. Реар голд. Такива. Бразилия. Едер ми отива. Съба, където и видел няма ти го смъкна, защото аз качих едно на матвата, не ми го смъкнаха. Е, добре. Малко лаг в интернета на мен, защото аз съм по-шишев телефон. Яшин! Яшин! 9-4! Вече вратар не ми трябва. Който и да не ми трябваш. Взимам най-високо лиги. Бъдте, нямам тот нам обаче. Холи флип, какво се случва тук? Хора, някой вижда ли какво се случва? По дяволите, тук! Някой просто забелязва ли какво се случва тук? Добре. Хора, нито една лоша карта освен нападателя. И той е. Чемпионс. Буквално нито една. Франки Лампард! Бате, на защита са ми отвратителни. На защита са ми отвратителни, брат. Майка, колко красиво! Обаче сега, няма ми от Белгия. Нека да мислим. Няма какво да мислим. Но е, тук ще трябва да помислим. Освен да дадим Бърн, не си нападател. Не. Да, взем нападателя. Взем Андре Силова. О, това ме го дигна, добре. Да, просто да имам някакви карти от моята лигичка. Най-добрият случай, избираш французина. Това го е казал, няма да казвам кой, но сега ми взема видеото, но ще се знаете от мене. Но аз мога да се състезам за някакви. Да бе, ти ся ли дитя бе. Хайде за Салах. Как ще се състезава за това, Салах? Де я знам. Тото е сервисита, май. Лукако! Дори не те видях. Лукако Мендеш. Аз съм много слаб. А, то имаш безплатни пакове да отваряш. А, и спечелих нещо. Защото дигна втория левел. Пакове спечелиш. Да. Продължаваме с турнамента, хора, на този път да бием Аджакс. А не, това не са Аджакс. А, бате, аз имам 10% тот спешъл пак, импрот пак и спешъл пак. Имам два такива 10%. О, кой ми даде? Деф и Драйти. Золма ми даде, Золма. Кой ще ми даде сега, може, че са някой добър? О!
О! Ивчо, виж, Ивчо, виж. Това не знае кой. Я за стилето и бързо. О, Париж, Италия, Париж. Хайде по-живо стави. Верати. Светлина. Марко, Верати иде. Верати 89 рейда. Нормална карта, или? Спешъл. Моля, брат, 3 на 1 го бия. Импрувд пак. Хора, мислят тия пакове да отворим и... Да. Кой ще ме посъветваш? Само ми кажи един от тия. На то, който си штракнал на Алиса. Аз не съм штракнал. На кой ти е бил отбелязан? Германец? Петли. Гюнтер. Гюнтер. И нямам повече пакове. Ми достатъчно беше. Мен и първото видео на Матфуд. Чао. О! Бразилец. Тъп. Сърбин. Добре, стига тук. Само ще един. Уелс. Добре.